Добро утро! Влог 2. Облякохме се, отиваме да закусваме. Пак на нашата локация сме. Слезахме от автобуса, аз се възползвах от този половин часов тур да си изям сандвича. Сега отиваме да видим точно къде се намира парк Гюел. Да ви покажа само къде сме. Доста високо. Влязохме в парка. Ето я и картата. Ето я и сградата, която в продължение на 140 години ще продължава да се строи. Саграда Фамилия, където ще бъдем малко по-късно днес. Извънредна ситуация заваля. Не знам дали е заради времето, обаче според мен не е нещо вау. Единственото, което е интересно да се види, са самите сгради на Гауди. То може да се видят дори и от външната страна. Площада, който е зад мен, е по-интересен, ако играе слънце. Тръгваме си от парк Гюел, на изхода сме, навън вали. И не знаем по какъв начин ще стигнем и дали ще се намокреме, обаче продължаваме. В момента се запътваме към Саграда Фамилия, към една от по-оживените улици, която води до Саграда Фамилия. Ще обиколим там, ще се снимаме. След това не знам какво ще правим, нямам никаква идея. Но за утре сме планирали да ходим вечерта на дискотека в един от клубовете на плажа, на плажната ивица. Казва се Пача самия клуб. Билетите ми ще бяха по 15 евро на човек, така че ще бъде доста интересно, но това ще бъде утре. Днес следва Саграда Фамилия, а после нямам никаква идея. Всичко ще се случва на момента. Преместихме спота. В момента сме на една от най-известните улици, която води до Саграда Фамилия. Както може да видите, тя е отсреща. Улицата се казва Авинглада Гауди, която произнасям правилно. Тук има много магазинчета, ресторанчета, кафета. И Саграда Фамилия е точно срещу нас. В момента издирваме така известната метростанция, от която излизаш и се вижда отзад Саграда Фамилия. Не знам обаче откъде да намерим. Но да ви кажа, намерихме метростанцията с тази гледка. И ето я известната метростанция, на която ескалатора просто е спрян. Ни проба в това да се снимаме. Снимахме се по около половин час и ни изгониха от ескалатора. Сега чакваме да минат хората, защото пуснаха метрото. И ще снимаме на стълбите. Снимките се получиха страхотно на метрото. Сега ще отидем на едно друго място в самия парк. Ето тук, където могат да се направят също много хубави снимки. Сега ще ви покажа. Извинете. Пардон.
Изглежда много красиво. Сградите. Дойде време и да хапнаме. Ще хапваме паста. Всичко се готви на момента. Много вкусничко изглежда. Вкусотика. Чинията говори сама по себе си. Здравейте! Вече и от стаята. Оправихме се и е време да се приготвяме и презареждаме за следващия ден. Утре ни е по-лежерна програмата, дават го и по-хубаво времето. Надяваме се да е така. Ще ходим на плажа в Барселона. Барселонита Бич, мисля, че се казваше. Не съм много сигурен. Ще се разходиме там по алеята. Ще хапнеме. Вече сме готови. Облякохме се. Ново на нашето огледало. И сега ще отидем да пробваме едни уникални канелини ролца, които ми излизат в TikTok. Няма как да не ги пробваме. Така че отиваме натам. Тук сме. Това е мястото, на което са канелите ролца. Сега ще ви ги покажа. Искам да видите. Просто искам да видите как изглеждат. Има с киндер буено, има с червено кадифе, има с кафяво буено, има с шампастък. Уникално. Ще пробваме първо този с шампастък. Ами апдейт, не можахме да ги изядеме. Оставих единия. Сега ще ходим до стаята да ги оставиме. Тръгваме да се разхождаме някъде. Имаме проблем. Просто не. Не знам какво ще правим сега. Оправихме ключовете на рецепцията, просто самата карта се беше дисконектнала. Не можеше... Беше отсвързана самата карта. Свързаха я наново и сега ще ходим да се разходим към плажа. Времето в момента е много приятно. Не мога да кажа, че е топло, нито студено. Времето е хладно, леко хладно, топло. Има хора, които се къпат във водата, дори. В момента се разхождаме по крайбрежната улица. Искам да видите какво правят тук. Това нещо е направено от пясък.
До вечера ще бъдем ето тук. Ще хапваме Макдоналдс. Това е графит. Ако се чудите какво е, то е нарисувано на стената. Изглежда така. Извинете. Сега се прибираме, за да се оправиме, да си починеме малко, както ви казах малко по-рано днес. И ще се върнем, като сме готови да излизаме отново. О, как ще го пина това на Екс-бе, не мога. Пие Малибу, аз пия Абсолют с малина и сок от ананас. Ай. Не мога. Готови сме, отново пременени и тръгваме. Ами, спомняте си как започнахме първият ни влог с куфарите и завършваме влоговете отново с куфарите. Качихме се в автобуса, след това трябва да се прекачим на друг. Извънреден апдейт, били сме се качили на грешния автобус, слязохме веднага, то разбрахме. И сега отиваме да си хванеме метрото и после да си хванеме един друг автобус. Ами, ще използваме и метрото, значи. Идва след 5 минути. Познайте кой успя да хване автобуса в последния момент. Буквално в последния момент. Картата ми отказа, защото нямах достатъчно капитал вътре в нея. Обаче си прехвърлих от другата карта за секунди и си купих билет, така че не е проблем. Пристигнахме на летището. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Това беше всичко от Барселона, което видяхме. А сега ще ви оставим да видите каква гледка ни посрещна от самолета.